здравейте. Сега се качвам, че е там горе. И да. Чака си ме бахти качването. Сега ще включа, като се кача там горе. О, почти се качи. Майка ти. Често съм много гаден. Боже, бре. Ай, почти се качи. Айде, мачкай. Ти ми си сядаме. Как ги слизам? Ама, не знам. Ай, ще ги спусна само заради вас. Дано никой да не ми даде телефона. Ей, утре. Някой друг път ги спуснем. Сега. Не се спускат стълби. Проблемът е, че снимам с телефон. Не мога постоянно да... Как да ти го обясня? Не мога постоянно да карам. Защото съм с телефон. Сега трябва бута и да се качва най-горе. Така, да си оправя каската. Боже, тази каска главата ми завря. Ето. Взема телефона. Кафе му няма нещо, нищо му няма. И сега потегнем. Ама